The Purple Rush. Да. Чака стана поигран. Оп, оп. Up.
Are you ready? Rock and roll! Another victim.
Диско! Цю Дифей! Стига вече, гледайте, гледайте. Сядам и почивам, хора. Аз играя, ама... Трябва малко почивка. Чакай, обърна. Е, това трябва да го видите. The purple machine here. Machine here.
The purple sometimes I feel like screaming. Бай, споти се да ела. Аз играя човек, защото това трябва, тия песни трябва да живеят, ти кажа. Аз още не съм бил роден, когато тия песни си излизали. Дядо ми е бил, ама той е бил млад. 30 и няколко. Как бе? Ами той вие сте играли, браво. Вие сега ми се подиграте, че играх малко така смешно, но това му прави, браво. Кефо са. Добре, добре. Защото играя това онова и... Ей хора, аз ще вечерам. Ма няма спинам стрима, да? Ще вечерам паржоли по панирани. Вие стоите тук и слушайте песнички. Ай, това ми е 6-7 чаша никъде. Знаете, значи от кака 2 часа сме на стрима, само пия фанта. И фантата беше до тука. И вече е до дъно. Ми ще има, да. Ама всички ли шалявате, защо така бе? Рано бе. Е, оставам сам, мамка му да е, бе. Не с кой да лафа. Добре, добре. Ай, лека. Я ще намалам малко чинко уши. Това е.
Аз само то по пържолите идвам. Вижте какво под става въпрос. Некое куче стои още. Ако само Васил и Велин ще си лягат или другите всичките си лягат. Добре, лека. Чакай да... Защото смисъл още един час и се спирам. Може и 4 часа, може и 5, може и 6 да направя. Всичко може. Базикам се. Добре, добре. Добре. Нещо се изморих. Това беше голям купон днес, бе, хора. 2 часа и 20 минути и 21 минути. Това беше голям купон днес, бе, хора. А, какво мислите? За купон. В смисъл, че беше добре. Нито сме се карали, нито сме нищо. В смисъл, че добре си изкарахме.